Здравейте, аз съм Веско и това е първи епизод от поредицата Euro Truck Simulator. American Truck Simulator, извинете. В момента ще закараме едно ремарке. Това ми е първи епизод и първото ремарке, което ще закарам. Сега ще ви кажа точно за къде. От Рино за Сан Рафаел. Някъде средата на пътя съм. Само да кажа, че играта е с Patch Heavy Cargo. И е доста добре. Последната версия, която е излязла на American Truck Simulator. Реших да снимам този първи епизод, защото до сега не съм снимал изобщо American Truck. Снимал съм само Euro Truck и днес реших да започна да снимам American. Знаете, който не е разбрал, в Euro Truck излезе най-новия апдейт 1.28 с променените светлини. Сега са по-силни. Не е нужно да се слагат чак толкова много допълнителни светлини, когато сте на път. Който не е гледал епизода, може да го види в моя YouTube канал Веселин Атанасов и там може да намери още много клипове на игри. Не съм много, така да кажа, впечатлен от American Truck. Затова и до сега не съм снимал. Твърде малък мап. Като цяло американските машини са ми толкова... съм толкова зарибен по тях. Като цяло играта по принцип, но изключително рядко. И затова изключително рядко ще записвам и American Truck. Всъщност ще записвам веднъж седмично по един епизод. Така че ще можете да, който му допада играчката, ще може да гледа всеки петък нов епизод. Като цяло днеска, понеже е неделя и може би се запитате защо говоря за петък, като в момента е неделя, реших да запиша първи епизод днес, защото си създадох точно сега сейф и някак си да има някакво начало предварително, защото сега ще има разни странични неща, които трябва да оправя след като снимам клипа, и да имам някакво основно начало за съществения втори епизод, който ще бъде в идния петък. Доколкото знам, в Америка на апдейтите са много по-малко и който не е пробвал да слага апдейти, трябва да знае, че в Америка на много-много не се позволява да се слага апдейти, тъй като често се бъгва
Аз се опитвах няколко пъти и ме изхвърля или просто забива играта. И реших тази игра да си играя чисто, тъй като не става, просто не става. Има естествено сайтове за модове, които може да си сложите модове. Ще сложа линка за тях, пък вече всеки си решава как ще си играе играта. Тъй си ти 5 мили ни остават до крайната точка на нашето ремарке. Първо, което е за този сейф, който съм си направил току-що. Както виждате, вече използвам и камера в моя геймплей. Нещата за напред ще се развиват постепенно. Скоро може да очаквате и още една нова игра, която ще бъде в поредица. Съвсем скоро. Всъщност тя излезе вчера по торентите. Но ще, може би, ще сложа в неделния ден, в който ще записвам епизоди от нея, тъй като съм решил съботния и неделния ден да бъде за разнообразни и различни игри, защото през седмицата ще бъдат основните, които си качвам като клипове. За тези, които по някаква причина са гледали малко клипове, или пък това е първия клип, който гледат мой. Игрите са ми пиратски, не са купени и не играя в интернет някои от игрите, които качвам клипове. Защото знаете, че трябва да имате купена играта, за да играете онлайн както American Truck, така и Euro Truck. Така че за в момента ще играем One, така да се каже, а в бъдеще може и да правя онлайн. В момента не мога да дам някакви конкретно колко време и така нататък. Но който желая, може да следи клиповете ми и ще се информира. За повече информация. Енче като цяло американските машини са много яки. Но има няколко, има известни пропуски, които мен лично ме разочарова в American Truck и затова не съм много по тази игра. Имам вулан, скоро може би ще запиша Евротрък, най-вероятно с вулан, но за сега съм с клавиатура, тъй като вулана е много разправия, докато се нагласат контроли, докато го сложа, тъй като ми пречи пък да играя другите игри и трябва постоянно да го слагам и да го махам. И това за момента ще съм без. Ми вече сме в
фирмата, която трябва да си доставя ремаркето. Няма да паркирам. Има малко демидж, тъй като в началото не успях да излеза от самата фирма, в която закачих. Но няма значение. Сега вече предстоят тези неща, за които ви казах, които ако направя първи епизод в петък, ще загубя много време с работи да снимам ей това и тем подобни неща в началото. Затова съм решил да запиша предварително първи епизод и вече втория ще си бъде в идния петък. Както виждате, според мен няма никаква разлика между Евротрък и American Truck, единствено камионите и мап. Нищо и друго няма различно според мен в самата игра. Избрал съм Рино, щата Невада, от който ще ми е началната точка на игра. Ами, ще направим следното. Ще завърша този кратък епизод, първи от American Truck, и ще продължа в втория епизод да видите как ще закарам следващия си товар от Сан Рафел за Хурон, ако не се лъжа, така се чете. И преди това ще ви кажа основните неща. Ако някой не се е абонирал за моята страница, може да го направи. Ще има линк. Ако някой не е харесал моята страница, Facebook страница, може да я хареса. Ако ви харесва това видео, може да дадете палец нагоре. Благодаря ви, че гледахте. До скоро.